Българската федерация по волейбол осигури генерален спонсор на националния тим за финалите на Европейското първенство за мъже, което стартира този петък в столицата, а България е домакин заедно с Италия. Партньор е Lidl, като от федерацията се надяват сътрудничеството да продължи и след края на континенталната надпревара. Спонсорът ще отделя по 100 лева на всеки български аз за детско-юношеските школи в България. Само една квота се дава, до тук един европейски отбор само успя да се класира. Виждате каква е жестока конкуренция за класиране на Олимпиадата. Вие като ръководство на федерацията, по какъв начин успявате да успокоите и господин Константинов и отбора, че все пак просто много важно състезание, но тези големи очаквания може и да им навредят и да им натъжат в един момент? Не, те са вече достатъчно, като отбор, достатъчно зрели и опитни състезатели, за да могат, просто са максимално концентрирани в подготовката. Ние сме им създали перфектни условия в това отношение, абсолютно никакви искания от страна на щаба и на самите състезатели към федерацията допълнителни няма. Видяхте, направиха една много сериозна подготовка на Белмекен, изиграха много силни контролни срещи. Всичко, което е необходимо за една добра подготовка е на лице, очакваме добри резултати. Зависи ли как ще се представят Италия и България, в частност България, на това европейско първенство за евентуалната ни кандидатура за световно първенство? Всъщност кога се решава? Трябваше да е ноември, май казахте, че до година отива този избор. Вижте, водят се сега предварителни преговори в тази връзка, но Италия особено, след като тя има много по-богат опит от нас като организатор на такива събития на световно и европейско ниво. Надявам се и България сега да докаже и да покаже още един път, че може да и се гласува доверие като организатор на световното първенство 2018 година. Аз съм оптимист, вярвам в това и очаквам наистина тази кандидатура да бъде спечелена от Италия и България заедно. Има ли вариант Италия без България или не? Няма такъв вариант. Италия сами да тръгнат. За сега вървиме заедно в пакет. Няма предложение за разделяне, нали, в смисъл Италия сама да кандидатства. Но все пак решенията те първо предстоят. Кога? Скоро или нещо? Не мога да ви кажа. Всякато дойде Ари Граса, ще видим. Той ще бъде тук за конгреса на ЦЕФ? Да, той ще бъде и той ще бъде гост на Националната спортна академия, където ще бъде номиниран като доктор хонорис кауза. Кои са другите кандидатури за домакини? В смисъл, кои други държави ще кандидатстват с домакинство? Не мога. Официално не са обявени, следователно не бих могъл да ви кажа. Съжалявам. Каква е вашата амбиция за конгреса на ЦЕФ? Доколкото така има анонси, имате идея като представител на България, естествено, да получите по-висок позив там? Не. За нас е достатъчно. Първо, ние предполагам и очаквам да имаме доста представители в комисията. Това са най-сериозните работни органи в Европейската конфедерация. И мисля, че добре би било в България, ако има един представител в Board of Administration. Мисля, че това е възможно да стане, въпреки че това ще бъде преди всичко конгрес за избор на или препотвърждаване на мандата на Андрея Майер, или Александър Борич, че един от двамата. Това е най-важното, което в момента ще се случи на конгреса. Вие на местно ниво как го правите това нещо, че винаги някаква опозиция срещу вас се появява, някакво е нещо и когато дойде време за конгрес, всички изчезват и ви оставят самичък толкова. Не, вижте, на мен не ми се искаше точно сега с тази тема се занимаваме, но какво да ви кажа? Аз мисля, че така наречената опозиция само си прави реклама по този начин. Да, но те и тези хора, които са ваши управителни съвети, те изчезват. Любо Ганев много искаше да стане президент, пък в един момент каза. Най-добре е него да го питате за неговото решение. Ние се изненадахме от това, че той се оттегли в последния момент. Да. Вие защо решихте да увеличите мандата си? Във Варна последно казахте 2016-та, край приключвам, никога повече. Благодаря, пък и завещавахте 2018-та. Така е, наистина. Обаче това световно, това европейско първенство все още не беше факт тогава. А сега искаме да организираме и световно първенство. Усилията са ни насочени на там. В тази посока решихме на решението общо, на цялото общо събрание, на управителния съвет, сега да не разбутваме нещата, т.е. в този екип, който е, тъй като бих искал да подчертая, че този управител се за първи път последните няколко години работи като наистина един много сериозен колективен орган.
И общо взето всички решения, които ние взимаме, се обсъждат по този начин. И в това ни е в силата, това е подкрепата, която получаваме и от клубовете. И ако, особено ако получиме, ако получиме правото да организираме световното първенство, това ще бъде така един връх на нашите усилия. То е 2018 вече край. Още сме живи и здрави. С кои градове ще кандидатстваме, извинявайте, за световното първенство, ако от сега може да анонсираме София, очевидно, Варна и после още какво? Като градове домакини. Като градове. Варна, Русе, Пловдив и София. Предстои да се вземе решение, тогава, когато вече на нещата напреднат, ние трябва да представиме и организаторите, градовете, домакини. До сега сме дали само подкрепата, която имаме от правителството, за която благодаря на цялото правителство, на министър и лично на премиера. Трябва ли да се прави нещо по залите в Русия и Пловдив, които до сега не са приемали волейбол или в този вид са добри? Те много очакват това да се случи и аз мисля, че би било добре за тези градове, за това, което направиха тези зали, наистина заслужават да има такива събития от такъв ранг. Дано успеем да спечелим това, да се надяваме.